Добър ден. Добре дошли. Свят учител се казва нас. Да, директора на това училище. Заповядайте. Здравейте, господин Чичов. Добър ден, господин Чичов. Добър. Здравейте. Това е нашия патрон. На него е наречено училището Сао Ценен Сао. Той е художник, да, бил художник и е бил учител в нашето училище. И всички тези картини, които ще видите сега, докато са негови. Той е рисувал всички тези неща. И така, ако искате, тук искам да направим един само няколко думи. Първо, драги ученици, уважаеми колеги, за мен е удоволствие, че гост на нашето училище днес е културният аташе на посолството на държавата Япония. Знаете достатъчно, смятам, за Япония. Сега още повече сигурно бихте научили, след като тя е тук при нас. Тя говори български, между другото. Да.